Не, тя каза, че ако нямам шестица, матурата няма ми говори, ама... Затова и викам да си говорим сега, докато имам още време. Защото то не може за една година да те изведнъж да научиш някакви работи. Да изобщо не си ги виждал. Тия времена, граматики, това изобщо... Грам не съм ги виждал тия работи. Не са предавани тук. Съм ги и учил. сега веднъж като тя ги... То не става тъй. Той е наистина човек, за който няма универсален отговор и това е човек, който според мен, ако ще въобще да реши да не учи от тук нататък, има страшно много шансове за развитие, защото е супер свободолюбив. И той ще си намери своя път. Страхотен образ, който за мен е просто, като кажем, Филко, това ми е абсолютно запечатано. Има някаква задача поставена по информационни технологии. Известно време се чува щракане на клавиатурата. Аз, примерно, съм в другия край на стаята, работя с някой друг, след което се чува един трясък по масата. Обръщам се, Филко вече е станал от бюрото и казва: не, с тези глупости повече няма да се занимавам, въобще това абсолютно никога няма ми влезе в главата, така че не си губете времето и изчезнахте. Трябва му някъде около 30 на 40 секунди пак да седне, но просто трясъка и убедеността, с която заявява, че той никога повече няма да пипне това нещо, с което си му дал да се занимава в този момент, просто винаги така отново особено мотивираща за мен. В часовете, които бяха свързани с говорене, с слушане, с разбиране, с четене на някакви интересни текстове, той беше изключително щастлив, работи с голямо желание, справя се прекрасно и така, изобщо много добре, помага на другите и така. Обаче, в момента, в който се сблъска с този голям свой враг, английската граматика, продължава да не се справи, съответно вече е бесен, мачка го на топка, хвърля и става и почва да се разхожда из стаята. И това беше до февруари. Откакто реши, че вече ще държи матура по английски, оттам нататък вече така събра някакво търпение в себе си към граматиката и разбра, че без граматика няма да мине, тъй като в крайна сметка матурата една основна част е това да проверява граматически правила. Трима човека си избраха английски, Филко и още двама. Но това за мен беше абсолютна изненада и, както каза Мария, много се радвах, естествено, защото ще имам възможност да работя усилено с тези деца и всъщност те наистина да се горди от това, което постигнах накрая. Направо си беше най-щастливият ти ден до този момент от началото на учебната година. В този момент просто влетява в стаята при мен и казва: трима човека ще държат матура при мен. Просто беше... За първи път в историята на училището това наистина беше... Да, вярно, точно за това беше изненада, тъй като никой никога не е държал матура по английски до този момент в нашето училище. И това е абсолютна революция в момента, което се опитваме да направим. И да, всички бяха страшно изненадани. И директорката, и класната им, всичките им учители, всички просто... Даже имаше реплики: ма те какво си мислят? По някое време, то е много сложно матурата по английски. Колко да е сложно в крайна сметка.